Дами и господа, нека посрещнем с аплодисменти следващите наши участници. Първи, Борчески квартал, град Радомир, община Радомир, област Перник. Групата е създадена през далечната 1985 година, но спира своята дейност след няколко изяви. През 2014 година групата отново е възстановена от млади хора, милеещи за българщината. Спазвайки традицията, те излизат на 13 и 14 януари на местна Сурова. Представят обичая сватба и са съпровождани от звънчари, мечкари, поп и доктор. Групата има награди от различни фестивали. Специален пакет от общински празник Тайството на Сурова в град Радомир. На 30-то юбилейно издание на Международният фестивал на маскарадните игри Сурова Перник 2024 година групата получава наградата на областният управител на област Перник плакет. Ръководител на групата Емилиано Анков. Нека посрещнем с аплодисменти първи Борчески квартал, град Радомир, община Радомир, област Перник. Кире мой, доживеме, дочакаме, наш Стоянчо невеста ни води, бре. Доживеме, я като ти казува дека че доведе, ти ми успоруваш, те доведе, бре. Доведе, гледай, бре, Кире, бре, бела косиране, снежна като пола, бре. Стоянчо, мамо, дали знае да работи? Знае, знае. А отдека е, бре, маме? От Извор. Абе, сега ти като прекрачиш този дом, трябва да знаеш дека тука се работи, дека се почита други правила. Айде сега да видиме, ти че се взимате ли или нема да се взимате, а? Че се взимаме. А ти
Снао, сакаш ли го наш Стоян? Сакам го! Епа, ајде да окаме Деда Поп да ви венча и да е честита свадбата. Ајде, Дедо Попе, ела! На Господа се помолим, на Господа се помолим, на Господа се помолим. Амин. Венчајат ја, венчајат ја, венчајат ја. Венчајат ја, Божје раб Стојан, за рабиња Божја Стојанка. Да бъдат винаги заедно во веки веков. Амин. Сега, Стояне, взимаш ли Стоянка за своя жена во веки веков? Ајде, братко, укарвај дружината, укарвај мечкарето, да видат цел Перник, да чујат од Радомир и да мечкарето, борческите мечки на гости у Перник. Поздравяваме кмета и цялото жури. Здраве да се натървете! Сега, Стояне, взимаш ли рабиня Стоянка за своя жена во веки веков? Амин. Взимам ја! А ти, Стоянке, вземаш ли раб Стоян за свой законен съпруг во веки веков? Амин. Взимам го! Да посрещаме младото семейство с погача! Да сте живи и здрави! Хайде, уважаеми перничани, аплодисменти за първи борчески квартал, град Радомир. За да подкрепите групата, изпратете СМС на номер 1915 с текст Сурва 86. За да подкрепите групата от първи борчески квартал, град Радомир, изпратете СМС на номер 1915
с текст Сурва 86. За да подкрепите групата от първи борчески квартал град Радомир, изпратете СМС на номер 1915 с текст Сурва 86. Аплодисменти, дами и господа, първи борчески квартал град Радомир. За да подкрепите групата, изпратете СМС на номер 1915 с текст Сурва 86.